Ако владееш се, когато всички треперят, а наричат теб страхлив. Ако на своето сърце е се довериш, но бъдеш предпазлив. Ако изчакваш, без да се отчаиваш, наклеветен, не сееш клевети. Или намразен, злоба не спотайваш, но ни премъдър, ни пресвят си ти. Ако мечтаеш, без да си мечтател, ако си умен, без да си умник. Ако посрещаш краха зъл предател, еднакво с триумфа стар циник. Ако злодеи клетвата ти свята превърнат в клопка и го понесеш. Или пък видиш сринати нещата, градени с кръв и почнеш нов градеш. Ако на куп пред себе си заложиш, с печеленото смело хвърлиш зар, изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за на стар. Ако заставиш мозък, нерви, дуани и изхабени да ти служат пак и крачиш само с воля от останал, която им повтаря влезте в крак. Ако в тълпата лорда в те попазиш в двореца своя прощ човешки смях, ако зачиташ всеки, но не лазиш ако от враг и свой не те е страх, ако запълниш хищната минута с 60 секунди спринт, поне веднъж, светът е твой, молбата ми е чута и главно си не мой, ще бъдеш мъж.